Здравейте! Аз съм Константин Ковачев, музикално училище Мелодия, преподавател по барабани. Ще ви покажа набързо как протича един учебен час. Първо, основната грешка, която допускат барабанистите, т.е. бъдещите барабанисти, начинаещите, това е, че ръкомахат. Използват много енергия, за да възпроизведат удар. Колкото по-късо е разстоянието на засилката към барабанчето, толкова по-лесно и бързо става. Така, сега ще ви демонстрираме с моят ученик, един от учениците ми, Стефчо. Какво искам да кажа? Стефчо, покажи как беше ти в началото, като дойде. В началото ръкомахах насякъде. Изразходва физическа енергия много повече, отколкото фино и елегантно. Браво, Стефчо! За съжаление, това трябва да се повтаря отново и отново и отново, отново, докато се получи така. Стефчо, я покажи упражнение за двойни удари. Педала. Така. Другата грешка, която допускат начинаещите барабанисти, е в броенето. А броенето е половината сирене. Във всеки един момент трябва да знаеш къде си, къде се намираш. А това става само чрез правилното броене. След че покажи на 16-ти, например, как се брои. Те чуваме. Айде сега едно 5-8 стърчо. Браво! Повече в музикално училище Мелодия. Rock and roll forever!